ден! Днес е много голям празник Масленица. Старите хора казваят, че на Масленица земята и небето се прощават. Затова днес младите ходят при познатите и роднините и искат прошка. Ние дойдохме да ви искаме прошка. Благодарим и на вас прощаваме и казват днеска с голями надежди да има урожайна година, най-добре, да бъдат живи и здрави всички хора в община на град Тараклии и ние да си изодим всичкия празник. Благодаря. С празником, да сте живи и здрави, простите ни и ми ви прощавам, Бог прощава на вас и простите на нас. И угощавайте се. С празничком, да са живи и здрави, да ви помага Господ. С празничком. Честит празник. Прости ми. Прощаваме. Прощаваме, мама. Как да ни простим на мудрия Акскал? Честита масленична година и да бъдем здрави и да не болеем. Това най-главното. Мир и здраве. Да, мир и здраве. И младежа, гледайте и продължавайте традицията. Много ми е радостно, че гледай колко младеж има на тия прекрасни коне. Запомянайте и ще бъдете продължители на нашия бесарабския род, да знаем което е това масленица. Добър ден, Добър ден. Празник. Благодаря ви. Честито! Добър ден. Днес е много голям празник Масленица. Старите хора казват, че на Масленица небето и земята се прощават. Затова младите хора ходят при познати и роднини да поискат прошка. Ние дойдохме при вас да искаме прошка. Давайте да идем на най-главната. Да. Ще пожелаем на това прекрасно семейство да бъде живо-здраво и 2026 година да бъде урожайна, да бъде добра, мир, здраве и да си продължаваме нашите традиции, както си ги празнуваме за днешната масленица. На здраве! Достигнахме и до вас. Додехме да искаме прошка, да ни прощаваш. Добър ден! Днес е много голям празник Масленица. Старите хора казват, че на Масленица небето и земята се прощавали. Затова днес дойдохме да ви просим прошка. Всички прощавам. И на мен тоже. Това, как се казва, за масленица
Знам 2026 година Петър Иванович да бъде урожайна, мирна. 26. 56 и 26. Най-главното да бъде годината урожайна, мирна, здрава, корава. И ние бесарабски българи да си пазим традициите. Уважаеми жители на общината Раклия, честита Масленица! Пожелавам ви мир, здраве, топла пролет, урожайна година, богата трапеза и много топлина в дома. Нека палачинките си златисти, като слънчето, а дните ви изпълнени с радост. Усмивки и обич. Простете и ви простете, за да започнете Великия пост с леко сърце.